Става хора, това е следващия епизод на Paladins. Тъй тук нататък доста епизоди ще вижте на Paladins. Този път съм с касата. Васе, правиш ли си? Он им беше седми и той им е седми. Да, но. Angel of Deed. Играем срещу някакъв руснак. Ръка се руснак. Аз с касата сега ще ги попилея хора. Пак ли... Ого, защо пак сме от обратната страна? Не, какво ми трябва? Айде. Ако ме точи, ръкс. Ма ръкъс. Браво на бомба. Бомба. А на мене? Какво тренува? Така. Шибан Макола. Покажи се. На, убих ръкъс. Ох, гръб Андроксус. Същия е! Това е същия Андроксус. Стъмна ме! Не знаеш, това е същия Андроксус. Окей. Как ме стъмнаха? С скина? Да. Браво. Така. Аз съм дед, 100% вече. Ще влезе Андроксус за тебе! Към количката е вече. Аз си пазих моя. Пуснах, той човек нищо не ми взе от това. Давай! Айде! Аз използвах щита. Ръка срещу ръка, с кой е по-добре? И Кронос.
Еми, подсилвате. О, я, вие. Ни заобиколиха. Кой ни се обиколи? Ръкс. И какво ти трябва? Къде е? Така. Така. Тихта. Горе. Виктор. Айде, бе! Колко си мазен! Ама не успя да ме убие. Също кой? Ръка са винаги. Браво. И какво? Аз имам 12 кила едва дета. Нищо няма съм. Аз съм в... без фронтлайн. Мой. Айде, Pumpkin, давай! Бум! Кой му обиса? Виктор. Аз имам 17 и 3 сол кила. На мен без стрийка ми е 9. Оф. Се в гръб, знаеш. И си използва лута срещу мене и аз пак го убих. А нищо си използва лута. То Виктор много е мазен. Бати мазняк. Гро. Аз сега ги прецаквам, човек. Те си... Оня Виктора си... Оня си използва лута. И... Андрукса си използва лута. И аз го килнах. Айде. Виктор. На 0. Хора, бихме този път 4 на 0. Аз с касито съм отбор. И ето ме, мене. Викаш, виж фистицилата. Окей, най-после аз съм най-добър. Тук го уби Виктор. И за какво си най-добър? Я да видим. Бам! Маколата, Гроувъра, Гроха и това ли? Да, баба. Найс. Мен ме има много ясно. Аз ти казах, че съм без фронтлайн. Мен ме няма. Ама нищо. Ама имам най-много сол. Не, няма най-много сол. Така хора, надявам се да ви хареса клипа и да, чао.